Трансферният прозорец е отворен, а българските клубове са особено щедри. Първият удар направи Локо София. Дерика Самоа беше продаден в Азия. Може би ще му се случи ето това. Маничка японка ще си взема, всичко в моя дом ще е хитачи. Президентът на Левски Тодор Батков. Но спокойно ставам си аз, обяснение имам научно. Мога с вас да се хвана на вас, без агенти. Много иска да продаде този футболист. Чуйте какво пречи на трансфера на Дембеле. Ще изпия още чаша две, ще се намотая катва бе, на зигзаг ще търся моя дом, манеке. Левски освободи доста футболисти. Получавах заплата не за моя талант и не карах Ферари, а картонен траван. И отгоре на всичко в един хубав ден, просто станах излишен, просто бях съкратен. И Лучо Балтанов бе изгонен от сините. Ето е и причината. Ако пиеш бира, хищне ти шофира. Ха си пина вино, направо си на кино. Долу алкохола, пийте кока-кола. И ЦСКА са активни. Спас Делев беше продаден във Волга. Ваше благородие, госпожа Победа. Доста се шуми около трансфера на Галин Иванов. Ето къде вместо в ЦСКА ще отиде той, според Венци Стефанов. Хайде сега всички да се вземат тревките и хавлините, защото ще ги водим на какво? На баня! О, баня, о, селската баня, голям кир. Черно море се раздели с един от най-добрите си футболисти. Даниел Димов премина в Левски. Момчето, което говори с морето на някакъв странен език. Аз ли бях тогава? Ти мое наследство от светлото детство, сърдечно и вечно море, всичко отминава. Марио Жардел безславно напусна Черно море. Той като че ли искаше да провери дали е вярно това. Говорят чужденците надали, е истина, което казват всеки, че нашите момичета били най-хубави, най-ефтини, най-леки. Станимир Стоилов стана треньор на Анортозис. Той привлече Станислав Ангел. Стари мой приятелю, чуй годините. Всеки има своя дом и своето рамо. Ето какво ще се случи, ако нещата не потръгнат. В кризисното днешно време проклетяха ме проблеми. Добре, че ми се мерна, тя кварталната таверна. Има спекулации около преминаването на Благой Георгиев в Штутгарт. Бял Мерцедес ме преследва в живота и неизменно след мене върви. Бял Мерцедес пак ми грабва окото, но не продава любов за пари. Треньорът на Манчестър Юнайтед, сър Алекс Фъргюсън. Дъвчи си дъвката, прави балончета, за друго не мисли. Дъвчи си дъвката, прави купончета и нямай грижи ти. Разчитам много на Димитър Бербатов този сезон. Говори се, че Митко може да премине в Реал Мадрид. За финал, ето какво може би казват шефовете на Манчестър на колегите им от Реал. Милионер, че не се подигравай ти, давай, давай, пръкни по-дълбоко, имаш пари, давай, давай.